гръцките олимпийски игри, питийските. Ние сме цивилизацията, която нацията, от тук е проходила цивилизация от цял свят. Ние сме хората на светлината, българите. Ние носиме светлината, мира носиме. Затова войната е срещу българите. Затова ни троват с лошите храни. Затова хората се разболяват от рак, мрак и умират. Нали виждате? От храните. Влезте в големите вериги да видите има ли Made in България стоки, хранител. Няма. Всичко е отрова за мишки. Троват нашите деца и умираме. Троват ни. Умишлено разрушават фабрики, за да могат младите хора да няма къде да работят и да бягат в чужбина, за да може да се изпразва населението. А природата не търпи вакуум. Едници заминават, други идват. Това е истината. Изкупуват ни земята. Искат и да ни потурчат даже. В момента ни изкупуват земята. Евреи всяко. Ние сме българи при всичко. Без значение кой каква вяра изповядва. Тук не е Турция, тук е България. И всички трябва да знаем, че България, тук сме се родили, тук сме си изгледали семействата и така нататък. И трябва да защитаваме територията. Това е нашата държава.